Добре дошли отново при нас. Както ви казах и преди рекламите, следващите минути ще си говорим за това какво представлява прословутата снимка селфи, т.е. да се снимаш самичък или с някакви хора около теб с така модерните телефони. Нямам никаква представа как се правят тия неща. Даже нашата продуцентка ми остави нейния телефон. Между другото, Диана ти звъни, Тереза, да знаеш, на твоя телефон, така че някакси се опитай да се свържеш с нея. Защото Диана е в радиото, както разбрахте. По тази тема ще си говорим тук, разбира се, с Светослава Гълъбова, която е директор на психиатричната болница Свети Иван Рилски, и с модела Бояна Маринова. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Сега, имаше нещо, че селфито се оказало психично заболяване, което излязло от изследването на какво? На Американската асоциация. Така ли беше? Да, така. И какво? Моята проверка, която беше обстоятелствена по случая, доведе до това, че такъв извод официален на АПА, на Американската психиатрична асоциация, няма. Свързах се и с колеги, които работят в Америка, и казаха, че това е излязло от един частен информационен сайт. Самия факт, че е отбелязано, че на годишна среща на АПА, тези срещи са 5 пъти в годината, говори за това, и всъщност в сайта на Американската психиатрична асоциация няма абсолютно никакво становище. Тоест, хората като Бояна, която е пристрастена, да наречем, към селфитата, могат спокойно да си продължават да си щракат, без да се притесняват, че нещо им хлопа. То като си помислим, какво ли не ни хлопа на нас. Миналата година ни хлопаше Харлем Шейк, сега с селфитата. Харлем Шейк бързо мина. Те и селфитата ще минат. Селфита все пак се правят от 1839 година. Защо от тогава? Тогава първия, който си е направил, се е самоснимал, Корнелиус, само че тогава, разбира се, със стационарен апарат. Това не е нещо ново, което се случва. Колеги, ние имаме такава снимка, нали? Дайте да я видим в това време за древно селфи, какво представлява. Има ли опасност наистина от пристрастяване? Бояна, това възможно ли е? Защото аз наистина виждам, има хора, които постоянно ходят и се щракат на какви не безумни места. Какъв е смисъл да го правиш? Определено има такава опасност за пристрастяване към селфитата, или поне по мое наблюдение. Гледам и моите фейсбук приятели, има момчета, които всеки ден си качват по 5-6 снимки селфита. Така. Ако това може да се нарече пристрастяване. И защо се прави? На мен ми е любопитно. Аз нямам фейсбук и затова ми е интересно. Аз си го обяснявам по този начин. Селфитата тръгват, стават по-популярни от няколко години насам. Холивудските звезди почват да го правят по-често това нещо и всеки иска да прилича на своя идол. Според мен. Може ли това да е обяснение? На теб кой ти е идола, примерно? Имаш и холивудски идол? Разбира се, че имам, но... Така ли? И който е? Или тя? Анджелина Джоли. Добре, не, защото аз се очудвам. Не, принципно говоря се и с приятелки, и като слушам мнозинството хора, и момчета. И те искат заради това и си щракат на някакви безумни места. Аз съм виждал наистина снимки, които са уникални, да не казвам глупави, но тотално безмислени. Защо е необходимо да се правят там? На всичкото отгоре след това и да се публикуват във Фейсбук, и всички останали да ги видят. За какво? Не знам, значи не само холивудските звезди, а и политиците го правят, така че... Политиците е ясно защо го правят. В техния случай мотивите са най-ясни от на всички останали. Не знам, смятате ли, госпожо Гълъбова, че е възможно това да е от някакъв комплекс за малоценност, от нещо показва ли, че тия хора, които постоянно искат да публикуват подобни снимки, нещо им куца общуването, например? Сега със сигурност, когато това нещо вземе ексцесивни размери в живота на един човек и той посвещава много голяма част от времето си и не може да си свърши другите неща, вече можем да мислим за някакъв сериозен психиатричен или психологичен проблем. Но това, че се прави, не е нищо тревожно, няма нищо необичайно. Станат ли нещата вече, излезат ли извън контрол, и ако човек се посвети само на това, и ако той не може да се спре да го прави, има нарастваща вътрешна потребност непрекъснато да го прави, и това заема примерно 7-8 часа от времето му, нещата вече наистина могат да вървят в една друга посока и да се мисли за обсесивно-компулсивно разстройство или за изобщо някой от тази група на тревожните разстройства, или за зависимост даже, но пак казвам, трябва
интензивността и размера има значение, както всичко друго. Това е хубава препратка. Това са твои снимки ли, Бояна? Аз понеже... Да. И това ли си ти? Да. А защо се колебаеш така? Заприлича ми на Николета Лозанова отдалече, заради това се замислих. Тя да не ти е българския идол? Не. Добре, а искаш ли да приличаш на Анджелина Джоли? Не. Визуално имам предвид. Ами много е красива. Бих искала, но... А ще си намериш ли Брат Пит? Защо не? А ще му народиш ли един рояк деца? Зависи. Как зависи? Сега те имат 2 или 3 деца. Да, имат и още много там, насъбрани от цял свят. Те са осиновени, има разлика. Аз мисля, че имаме няколко така наречени селфита, които изглеждат доста странно. Добре, насладихме се на Бояна. Ако искате, дайте да видим онези смешните, които са пълни с гафове, защото те илюстрират това, което казах преди малко, че наистина има места, където може би не е чак толкова хубаво да решиш да правиш селфита. Сега ще ги погледнем едно по едно и ще имаме възможност да ги коментираме, защото някои от тях наистина са доста странни. Така, ето сега, човечеца си е направил... Чакайте сега, това не е селфи, извинявайте. Селфи? Селфи ли? Да си снимаш там в огледалото. Това е в огледалото. Добре, аз съм тотален неграмотник на тая тема и изобщо не знам за какво става. Хубаво, важното е, че отзад се вижда един човек, който се облегчава и не е много ясно защо е необходимо да го излагат по този начин. Добре, хубаво. Сега, тук малко е сложно да се видят тия неща на мъничкото ни мониторче, което е твърде далеч. Добре. Отзад се виждат едни леко заголени задни части. Така че хубаво е, като правите селфита, да се оглеждате около себе си какво има. Дали има... Да, тук е още по-хубаво. Тук вече човек си е изцяло гол. Всеки задоволява вътрешни потребности. Да се снимаш докато си седнал на тоалетната чиния също изисква някакво особено внимание към самия теб. Вероятно, не знам, това може би вие докторите трябва да го обясните. Това също. Идеята най-вероятно не е била да се покаже, че момиче с елегантни кожени бутушки с нещо беличко като пера около тях е седнала там на... Даже може да се види, че има и бели прашки, ако човек трябва да бъде чак толкова в подробности и да влиза. Този елегантен господин и котката му, която не е научена къде трябва да пие вода. Тя оглежда. Между другото, вече става и много модерно селфито с домашни любимци, само с цяло момче. Тук това е доста любопитно, защото тази дама, освен че се снима сама, вероятно по-голямата част от дните си прекарва сама, ако съдим по предмета долу вдясно на снимката. Не винаги. Понякога е само за забавление. Така се казва. При недостатъчност от другата страна. Така. Това бяха забавните ни снимчици, но ще покажем и политиците. Политиците обаче интуитивно ли усещат, че всъщност това може да им помогне или е пак на принципа на дайте да копираме? Видяха, че в Америка го правят, видяха тази сензация, която стана по време на Оскарите, например, с въпросните селфита и изведнъж и българските политици те взеха да правят подобни неща. Сега да не забравяме, че сме в предизборен период, което се очертава при нас. Да сме в предизборен период. Всяка година има. И смятам, че българските политици прибягват към това, едно за да копират, това е ясно, защото те са хора като всички нас, но ми се струва, че по този начин те искат да намерят път към хората и да кажат, вижте, и ние сме като вас. Само, че не е това начинът тези млади хора, защото предимно по селфитата залитат младите хора да бъдат задържани в България. Това е големия ни проблем и според нас те не интуитивно, а съвсем съзнателно залитат в тази посока, за да избягат от големите проблеми. Големите проблеми изобщо не са свързани с селфитата. Младите хора не напускат България, защото искат да се снимат свободно и да си правят селфита. И това е големия проблем на нацията. И те се опитват да си затворят очите и бодряшки казват, няма такова нещо, не такова нещо има. Бояна, като гледате селфите на политици, възможно ли е човек да почне повече да ги харесва или повече да не ги харесва, в зависимост от това какви снимки са пуснали? Ние може да ги видим, може би някъде, не знам, аз това видяли сме ги, добре. Аз се върта нещо да видя, евентуално. Напълно възможно е.
Напълно възможно е кое да ги харесаш и да ги харесаш повече. Значи за себе си не мога да кажа, че това би ми повлияло, че се снимат сами, че си правят селфи, заради това нещо да ги харесвам, но така мисля, че повлиява на може хората. би човек би си казал, ето този човек примерно е по-модерен, по-отворен към света, към младите хора, нещо такова. Да, и както тя каза, хората си казват, да, те са като нас и те си правят селфита. И на този принцип мисля, че може и за това нещо да ги харесат. Добре, значи ето, това е любопитно. Сега, за финал, чакайте и аз да се ориентирам, какво ми каза Тереза да направя. Трябва да си направим селфи, да, за да може... Искате ли с моята? С твоя също, обаче трябва и с нашия, за да може след това Диана да го постне, или там както се нарича, ела насам. Сега как се прави това? Така Ами да, само че... Ръката върху по-младата. Ужас. Айде, моля те, направи го ти, не знам въобще. Ами малко е трудно, телефонът е голям като моя. Добре, ето така, да ще съберем тримата. Да. Колко сме хубави. Готово. Браво. Добре, това ще отиде в нашия Фейсбук. А ти ако искаш да правиш с твоя, също можеш да го направиш сега. Ами да уверям с моя още по-трудно. Защо? Ами защото е още по-голям. Защо не си купите ни монитори такива, направо да си ги носите, вместо някакви нормални телефони? Не мога да разбера. Един такъв си вземи, виж колко хубаво селфи може да стане, носиш си го под мишница и си штракаш. Значи това Добре, ние ще си го направим по време на рекламите, после отиваме при Диана в радиото, за да празнуват годишнината. Ела да снимаш. Айде, снимам. Айде, давай.